че ли сме престанали да убеждаваме другия и той остава индиферентен към нашата кауза. И мисля, че наистина тук е големия проблем, защото вместо ние да се убеждаваме едни други, ние сме изместили фокуса на аргументация в друга посока. И това е посоката да убедим медиите. Значи, дискусията е между нас като активисти и медиите, а не между нас и нас. И това много ясно се вижда в формите, за които тук преди малко се говори, на протести, мобилизации, които са просто стандарта вече. Значи по интернет тръгват някакви неща, коментира се нещо, че важно, накрая се събират 10, 20, 30 човека, в крайна сметка една малка група. И тази група няма никакъв начин да постигне каквото и да било, ако тя от тук нататък не влезе в някакви преговори с медиите. Тоест, ако не докара журналисти, които като един мегафон да усилят това, което е важно за тази група. Значи дори Wikileaks не може да мине без посредничеството на големите медии. Какво да кажем за малките форми на мобилизация, които в крайна сметка винаги търсят този диалог и това е корумпиращата роля, според мен, на мас-медиите, защото те в крайна сметка принуждават различните групи да преместват фокуса на дискусията от активистите към диалог с медиите. И всъщност те правят всичко това, за да произведат на нещо друго, това е за което и Тодор говори преди малко, да произведат някаква новина, да редуцират своята кауза до някакво послание, което е ясно. И тук ще се опитам да направя една връзка с доминиращите жълти медии в България, защото тогава, когато ние на активистко ниво искаме да произведем някаква новина, тогава, когато политическите партии искат да произведат някаква новина, няма значение от нивото, на което става това. В крайна сметка, ние се сблъскваме с нежеланието на жълтите медии да се занимават с новини. Защото това, което характеризира таблоидната сцена в България, има много изследвания в тази посока, е, че тези издания и тези медии съвсем не се интересуват от новини. Те всъщност се четат или се потребяват от своята аудитория много повече за удоволствие, за развлечение, именно защото в тях политическото е изтласкано някъде на задни позиции и така нататък. Тоест имаме едно истинско преобръщане на пирамидата и политическото, което е целта на всеки активизъм, в крайна сметка е изтикнало някъде в периферията на публичността, именно доминирането на жълтото в публичността. И тук, и с това ще завърша, ми се струва, че можем да разсъждаваме, подсетиме за това текста на Джули в последния брой на семинар БГ, можем да разсъждаваме за някаква доста интересна промяна въобще на ролята на позицията на медиите в съвременното общество, на самото понятие за четвърта власт. И наскоро ми попада нещо много интересно. Става дума за самата история на понятието четвърта власт. Аз също не я знаех каква е, но се оказа, че за първи път в съвременния смисъл на думата това понятие четвърта власт е употребено от Едмунд Бърк през 1787 година в британския парламент. Той казва, че медиите, в неговия случай пресата, са много по-важни от останалите три власти, вероятно по някакви причини. Но всъщност употребите на, и тук е връзката с текста на Джули, употребата на това понятие четвърта власт са и доста по-ранни. И в тези по-ранни употреби има някои куриозни случаи. Да кажем, това понятие е било използвано, за да се означи властта на кралицата, като еманципирана власт от тази на краля. Тоест тя има някакъв собствен периметър на власт и това е било означено като четвъртата власт. Но също така с четвъртата власт, още преди Едмунд Бърк, се е означавала властта на тълпата, което е много интересно и което всъщност ние вероятно в интернет, специално в Web2, виждаме отново по някакъв начин да се завръща като една реална власт, която е различна от това, което традиционно разбираме под четвърта власт. С
Струва ми се, че жълтата, таблоидната култура именно това прави. Тя полека-лека ерозира самата представа за четвърта власт, тласкайки в една посока, която може би трябва да проблематизираме по някакъв начин. Can't play the hit with me, baby.